Здравейте, приятели! Днес ще приготвим кекс с вкус на лимон и кокос. Тук имаме 3 яйца. Добавяме чаша и половина захар и разбиваме до побеляване. Готово, разбихме яйцата с захарта. Сега добавяме олио, около 160-170 мл или една водна чаша без един пръст. Добавяме и прясното мляко и пак бъркаме за кратко. Сега добавяме 2 чаши и половина брашно, пакетче бак пулвер, пакетче ванилия, и пак бъркаме за кратко. Готово. Сега добавяме една чаша настъргани кокосови стърготини, сока на половин лимон и настъргана лимонова кора. И бъркаме. Кексовата ни смес е готова. Изсипваме в форма намазана с масло и поръсена с брашно. Готово. Печем кекса в предварително загрята на 160-170 градуса фурна. Кексът ни е готов. Аз го оставих леко да изстине. Готово. Поръсваме с пудра захар. Сега ще видим как е станал. Готово. Кексът ни е готов. Сладък ден от мен!